Да започнем с това. Няколко думи за група CV Band. Страшно бърза Добре. кариера правите ви. Благодаря ти. Това ме оскае. И ние сме група от 2 години само. Така че наистина за този кратък период мисля, че успяхме да направим доста неща с много усилия и желание. Това, което е впечатляващо, е, че много авторски песни имате за 2 години. Ами да, аз пиша музика още преди да има група CV. И може би затова материала ни е толкова голям. Общо взето много давно се занимавам с музика. И преди да направим групата, всъщност с настоящия ни басист Рали, правихме такива авторски проекти, солови. И в един момент наистина станаха толкова много парчетата, че решихме да създадем група, за да може да ги представим на широката аудитория. И така през януари 2010 всъщност формирахме бандата. Аз бях очарован от вашето представяне, между другото, на фестивала в Миндия. От тогава съм Много ви фен. О, супер! Добре, какво предстои? Какво работите в момента? В момента работим по трети сингъл, който се надявам скоро да излезе и с клип, но това е така бъдещ проект. Освен това сме вече почти готови с албума, който предстои да излезе дебютния ни албум. Малко го забавихме заради тази инициатива, в която в момента се взехме именно 23 часа и половина Rocket Marathon. И след това предстои да излезе и още един албум, който ще включва наши съвместни проекти с колеги музиканти, които успяхме да реализираме през последните 2 години. Ще се казва CV Friends. Наистина се получиха много интересни колаборации и мисля, че си заслужава да ги издадем, да ги чуят хората. Това е интересно, CV Friends. Кои са музикантите, които участват? Ами, значи, участват Джими Собара, един много добър китарист, наш приятел, с който направихме 2 песни. Михаил Паев от Пловдив, също страхотен китарист, с него направихме парчето She's Best. Един руски колега, Зиги, с който записахме Sacrifice. Също Sugar DJs, с които пък миксираха 2 наши парчета. Това е нещо, така, което е в по-друга посока, но пък също се получи много интересно. И разбира се, Дон Пепиньо, наш приятел, с който също от много години работим. И сега в последно време записахме и с членове на Project Arcadia, едно парче, което ще бъде за техния проект Rebel Noise. И се казва Huntress, то предстои също да излезе съвсем скоро да го промотираме. Всички тези неща ще ги включа и един проект на италиански, който така преди години записах с една приятелка флейтистка Ива Магунска от Троян. Стана много интересно парче, нестандартно. Този албум CV & Friends само авторски песни ли ще се държи или кавари да, също? Да, разбира се, само авторски парчета, наши или пък, както казах, нали, общи проекти с други музиканти, само авторска музика. Ние наблягаме на авторския продукт. Независимо от това, че авторска музиката е основно, която правите, кои са любимите ти музиканти? Кои са нещата, които харесваш, които слушаш в колата? Ами, много харесвам Тина Търнър. Това го знам. Това го знаеш сигурно, да, винаги го казвам, но наистина тя ми е така... Не идол, но артист, на който винаги съм се възхищавала не само като творчество, а и като начин на живот и философия. Иначе харесвам Майро Смит, Бон Джови и всички големи динозаври в рок музиката си ги слушам. Слушам и други стилове, разбира се, не се ограничавам. И поп, и джаз, и блуз. Харесвам разнообразна музика и винаги се опитам да съм в час с новите неща, които излизат на пазара, това, което се случва в музикалния живот. На това, вероятно, се дължи разнообразието на музиката, която правите. Ами да, не се ограничаваме, не си слагаме граници в това, което правим. Общо взето се опитваме наистина да правим това, което ни идва отвътре и дали ще забегнем малко към кънтрито или към алтернатив, поп-рок, хард-рок. Не ни притеснява. Ние си оставаме CV, така или иначе винаги почерка ни е да чете вътре в парчетата, независимо от това, че малко съм родали в едната или в другата посока. Добре, нека да кажем няколко думи за инициативата 23.5. Да, ами през последните 2 години, така пътувайки, свирайки там и страната, се наслушахме наистина и нагледахме на страхотни банди. И в един момент така съвсем спонтанно ни хрумна, че е добре да направим някакъв тип фестивал, който да ги покаже тези хора, защото много от тях не са достатъчно експонирани, не ги знае публиката. И така решихме да направим този маратон. Той наистина ще бъде маратон, защото за 2 дни ще се изявят 30 групи. Сега на 17-18 март ще бъде събота и неделя.
като ще ни гостуват и групи от Пловдив, от Казанлък, група Affection, от Благоевград. И се надяваме наистина да се получи един добър форум, само авторска музика ще се свири. От сутрин до вечер ще бъде двата дни от 10 до 10, като решихме да изберем такива часове. Първо, за да може сутрините на маратона, всъщност ще имаме рок матине, тогава да се изявят дечица рок музиканти, между другото ще има от рок училища тук в София, които се надяваме да бъдат бъдещето на рок-музиката в България и въобще на хубавата музика. След обедите са тимбандите и от 5 до 10 така по-зрелите групи, като решихме да сложим финален час 10, за да може наистина и непълнолетните да останат, да слушат и да се кефят изцяло на събитието. Доколкото разбирам, това е опит да извадите рок-н-рол от гаража. Точно така. Искаме наистина да покажем хубавата музика на светло, да видят, да чуят хората, защото си струва. Аз просто съм много впечатлена от страхотната музика, която се прави в България и наистина ми се иска повече хора да знаят за това, защото има какво да се чуе, има какво да се види. Тия хора, особено тиновете, които са на по 15-16 години, те имат авторски парчета, които не са никак за подценяване. Те са наистина една сила, която набира страхотна скорост. И можем само да им се радваме и да сме щастливи от това, което правят. Между другото, в Шумен има поне 2-3 такива групи, които доста отдавна свират, да не казвам от по 15-20 години. И въобще да. Също сериозен продукт произвеждат. Жалкото е, че българския рок и шуменския конкретно, ако трябва да говоря, си остава там в гаража. На гаражно ниво, евентуално тук там в някой клуб. Да, това е наистина лошо и точно за това се опитваме да направим тази инициатива и поканихме групи наистина извън София, които са много щастлива, че така на доброволни начала решиха да дойдат. Всички други групи, които не могат да участват, защото все пак няма как, нали, да бъдат даже 30 ни е максимум, смисъл, не знам как биха могли да се съберат повече в 2 дни, но всички други, които не могат да участват, ще се радваме да ни изпратят аудио и видео материал, който ние ще въртим в клуба, в паузите между живите свирения, за да можем да промотираме и тези групи. Така че апелирам и към шуменските рок банди да ни изпращат материал, мога ли да кажа имейл, на който да, разбира се, да пратят. Имейл е rocketmaraton@abv.bg, като маратон се пише с TH. Така че нека да ни пращат материал, има все още време. Sugar DJ ще пускат музика в паузите. Така че ще се радвам да ги промотираме и тях, защото аз съм чувала само хубави неща за шуменския рок.